Святи Господи, ние идваме при Теб, а в името на Твоя Син Исус Христос да просим Твоята благодат и Твоята милост, която да помага своевременно. Моля се за мен, моля се за всеки един от нас, които сме в това богослужение. Нека Твоята ръка да бъде върху нас, Господи. Нека Твоята ръка да бъде върху нас, нека Твоето присъствие да дойде върху нас. Твоето присъствие да дойде върху нас. Твоята ръка да бъде върху нас. Ти ни говори. Говори ни така, че да те разбираме. Говори ни така, че да чуваме. Моля те да утешиш душите. Моля те да утешиш развълнуваното море вътре в нас. Моля те да дадеш яснота по въпросите, които безпокоят Твоите деца. Ти си този, Господи, който укротяваш морето и бурята. И аз те моля днес да укротиш всяка буря и всяко море в умовете и в душите ни. Моля те ти да укротяваш бурите. Ти си Господ на господарите и цар на царете. И ние се нуждаеме наистина от Тебе. Нуждаеме се от Тебе, Господи. Моля те днес да отвориш очите ни да виждаме Теб. Да отвориш очите ни и да ни помогнеш да ги насочим към Теб. Ти си източника на живота, изворът на живота. Насочи ни очите, Господи, към Тебе. Насочи ни погледите, отвори сърцата ни да гледат към Теб и да очакваме от Теб. Нека Твоята възкресенска сила, силата на живота днес да работи в нас. Аз те моля ти да канцелираш и да разрушиш всяко дело на врага в живота ни, в семействата ни. Ето, ще се моля, Господи, с тази молитва, която е в Йов 1:10. Аз те моля, Боже, за тази протекция да дадеш, както Йов е правил. Аз те моля, Господи, обгради ме отвсякъде. Обгради ме отвсякъде с Твоята ограда. Оградата на кръвта, оградата на Твоят огън, на Твоето присъствие, ограда от Твоето ангелско присъствие. Обгради ме отвсякъде мене. Обгради отвсякъде домът ми. Молете се с тази молитва. Обгради отвсякъде домът ми, семейството ми, децата ми, съпругата ми. Обгради отвсякъде всичко, що имаме. Всяко нещо, що имаме, всяко духовно нещо, което притежаваме, да бъде обградено и защитено. Духовна власт, духовна сила, Божието Слово, духовен авторитет, всичко, що имаме тук на земята и всичко, що имаме горе на небесата, всичко това го огради, Господи. Защити го в името на Исус. Защити взаимоотношения от посегателствата на Сатана. И сега те моля, благослови делата на ръцете ми. Благослови делата на ръцете ми. Така че всичко, що пипна, да благоуспява. Всичко, що пипна, да благоуспява. Благослови делата на ръцете ми. И имотът ми да се умножи на земята. Аз те моля, Господи, в духовно отношение, в физическо, в материално, в семейно, в взаимоотношение, във всяко едно отношение. Нека всичко, което върши, Господи, да се умножава. Да се умножава, защото Ти благославяш и умножаваш. Нека всичко да се умножава. Влиянието на служението да се умножава. Много хора да се докосват, да се спасяват, да се изцеляват, да се освобождават. Много хора, Господи, да се обучават чрез това, което правиме. В името на Исус Христос. И така те моля за тази петкратна защита. Обгради мен, думът ми, всичко, що имам. Делата на ръцете ми благослови и умножи всичко. Всичко, което имам, всичко, което правя. В мощното име на Господа Исуса Христа се моля, Господи. Аз ти благодаря за това, че ти си Господ, който чуваш молитви. И сега те моля с още една молитва, Господи. И това е молитвата на Явис, който беше скърбен. Аз те моля, Господи, да не съм скърбен. Молете се за това нещо. Господи, избави ме от всяка скръб.
Молете Господа да ви избави от всяка скръп. Само Той има силата да ви избави от скръпта. Избави ме, Господи, от всяка скръп. Не искам да съм явис. Радостта ми в Господа е моята сила. В радостта ми в Господа е моята сила. И аз те моля за радостта в Господа. Аз те моля за радостта в Господа. Аз те моля за всеки един, който скърби в момента. Аз те моля за всеки един, който скърби в момента. Аз те моля за всеки, който скърби в момента, в името на Исус Христос. Моля те, Господи, за тези, които са загубили близки. Аз те моля, Боже, в името на Исус. За всеки един, който скърби в момента. Твоята ръка да е върху тях. И Твоята радост да бъде върху тях. В името на Исус Христос. Дано действително да ме благословиш, Господи. Молете се с това. Господи, наистина ме благослови. Наистина ме благослови, Господи. Господи, аз те моля, наистина ме благослови. Моля те, наистина ме благослови, Господи. Благослови мен, благослови домът ми, благослови служението ми. Моля те, Господи, благослови бизнеса, благослови всичко. Молете се за всичко. Наистина, наистина искам благословение от Тебе. Искам да изговориш добро слово върху мене, Господи. Добро слово върху домът ми, добро слово върху семейството ми, върху децата ми, върху жена ми, върху работата ми, върху служението ми. Добро слово, Господи, благослови ме. Разшири пределите ми, разшири границите ми, разшири лимитите ми. Не искам да съм натясно, искам да ме разшириш, Господи. Да разшириш влиянието на това, което правиме. Да разшириш територията, Господи, да разшириш територията. Ти си казал Ерусалим, Юдея, Самария до краищата на земята. Разширяване на територията. Аз те моля, Ерусалим, Юдея, Самария до краищата на земята. Тия стъпки, моля те за разширяване на територията. За разширяване на пределите, за разширяване на границите, за разширяване на лимитите. В името на Господ Исус Христос разшири ги. И след това ръката ти да бъде с мене. Ръката ти, присъствието, силата на Бога. Ръката ти, присъствието ти, силата ти да бъде с мене, Господи. Ръката ти, присъствието ти, силата ти да бъде с мене, със служението да бъде. Господи, аз те моля, присъствието ти и силата ти да бъде с мен в името на Исус Христос, защото без твоята ръка и без твоето присъствие няма защо да отиваме на където и да ходим. Без теб на никъде не отиваме. В името на Исус аз те моля твоето присъствие и твоята сила да бъде върху мене. И да ме пазиш от всяко зло. Молете се за това. Вижте, има молитва, в която може да се молим на Господ да ни пази от зло. Моля те, Господи, да ме пазиш от всяко зло. Да ме опазиш от всяко зло. Да ме опазиш от всяко зло. Да опазиш домът ми от всяко зло. Семейството ми от всяко зло. Всичко, що имам от всяко зло. От крадеца, разрушителя, убиеца. Да ме опазиш от всяко зло. Служението да опазиш от всяко зло. Да ме опазиш от зли езици, Господи. Да ме опазиш от зли езици, Господи. Да ме опазиш от зли езици, Господи. Да ме опазиш от всякакво зло, за да нямам скръп. И аз те моля да нямам скръп. Да нямам скръп. Не искам скръп, искам радост. Господи, не искам скръп, а искам радост. Не искам скръп, Господи. Искам да ми дадеш радостта на Святия Дух. Не искам скръп, искам радост. В името на Исус, Твоят Син, се моля. И дай ми това, Господи, което проси от Тебе. И аз Ти благодаря, че Ти ще ми дадеш това, което проси от Тебе. Аз Ти благодаря, че Ти ми даваш това, което проси от Тебе. Аз Ти благодаря, че Ти ми даваш това, което проси от Тебе. В името на Исус. И продължаваме с Псалм 91 да се молим от стих 10. Затова няма да те сполети никакво зло, нито ще се приближи аз за душата ти. И ето, Господи, отново се молиме, никакво зло да не ме сполети. Никакво зло да не ни сполети, докато аз се моля, вие се молете. Никакво зло да не ни сполети. Аз се моля, никакво зло, никакво зло. В името на Исус не приемам никакво зло. Никакво зло да не ни сполети. И да не се приближи язва до домът ми. Да не се приближи
болест до домът ми, да не се приближи епидемия до домът ми, да не се приближи зло до домът ми, да не се приближи крадец до дома ми, да не се приближи разрушителът до домът ми, разрушителът да не се приближи до домът ми, оне, който разрушава домовете, да не се приближи разрушителът до дома, да не се приближи крадеца до дома, да не се приближи убиеца до дома, защото крадеца идва да открадне, да убие и да разруши, и в името на Исус го отхвърлям. Аз те моля, Господи, въз основа на Псалм 91:10, да не се приближи никаква язва до шатъра ми, до домът ми, да не се приближи никаква язва до служението ми, да опазиш служението, да опазиш служението в името на Исус. 11 стих. Заповядай на ангелите си за мен. Моли се сега за тебе и за дома ти. Заповядай, Господи, на ангелите си за мен. Господи, изпрати ангелите си за мен. Изпрати ангелите си за мен. Заповядай на ангелите си за мен. За домът ми. Изпрати ангелите си, Господи, за бизнеса. Молете се за бизнеса си. Изпрати ангелите си за служението. За все, що сме, за все, що имаме, за все, що можеме. Изпрати ангелите си, Господи, да ни пазят. Ангела на Господа да направи стан около нас. Ангелът на Господа да направи стан. Да направи стан, кемп около нас и да ни пази. Огнена ограда да има в името на Исус. Заповядай на ангелите си за нас да ни пазят във всичките ни пътища. Във всичките ни пътища. Във всичките ни пътища, било тука, било на път, било на друго място, на всяко едно място и по всяко едно време, да бъдем охранявани от Твоите body, soul and spirit гардове. Да бъдем охранявани от Твоите гардове. Да бъдем охранявани от Твоите body гардове в името на Исус, от Твоите ангели. Служебните духове, които ти изпращаш да слугуват на ония, които ще наследят спасение. Аз те моля ти да изпращаш твоите служебни духове, ангелите, да слугуват за нас, да слугуват на нас в мощното име на Исус. На ръце да ни вдигат, да не ударим у камък ногата си. Да не ударим ногата си в камък на слово. Да не ударим ногата си в камъни и да не ни постигнат камъните на словата, които дяволът изпраща срещу нас. Аз те моля ти да сложиш щит, така че всеки камък, който Сатана изпраща срещу нас, да се отбие в твоя щит. Както казва Божието Слово, Господ е моя сила, Господ е моя канара, Господ е моя защита, Господ е моя крепост, и Господ е мой щит. Господи, бъди наш щит и ни пази от всеки камък, който излиза от устата на врага и от устата на всеки един, който говори срещу нас, който говори срещу служението, който говори. Нека да има защита в мощното име на Исус, така че да не ударим у камък ногата си. Камъка, който врагът е сложил, ямата, която врагът е изкопал. Аз те моля, Господи, да ни опазиш от ямата, която врагът е изкопал. Аз те моля, Господи, да ни опазиш от клопката, която врагът е направил. Аз те моля, Господи, да ни опазиш от мрежата и да ни избавиш от мрежата, в която врагът ни е хванал. В мощното име на Исус Христос, ти си спасител. Ти си спасител на канара. Ти си спасител на канара. Ти спасяваш. Ти ни спасяваш, ти ни спасяваш, ти ни даваш созо, спасение. Аз ти благодаря, Господи. И сега те моля да ни дадеш да настъпим на лъв и на аспид. Да стъпчем млад лъв и змия. Така че сега в името на Твоя син те моля, лъв, аспид, змия, всички тези демонични личности да бъдат под нозете ни. Да бъдат стъпкани. Ти си казал, че ни даваш власт да настъпваме на змии скорпиони. Аз те моля, дай ни власт да настъпваме на змии,
на скорпиони, на този лъв, на този аспид. Дай ни власт да настъпваме на змии, на скорпиони, на лъв, на аспид. Дай ни власт да настъпваме на силите на мрака и нищо да не ни повреди. И ти си казал, и нищо няма да ви повреди. Ти си дал обещание, аз те моля, нищо да не ни повреди. Аз те моля, Господи, нищо, ама нищо, нищо, нищо да не ни повреди. Нито на скорпиона рокчето и отровата, нито на змията зъбите и нейната отрова, нито на лъвът зъбите да могат да ни повредят и ногтите, нищо да не може да ни повреди, но да стъпваме, да настъпваме върху тях с власт и да ги побеждаваме. В мощното име на Господа Исуса Христа, аз се моля за това нещо, Господи. Дай ни власт да настъпваме на змии и на скорпиони и власт ни дай на цялата сила на врага, така че нищо да не може да ни повреди. Молете се, скъпи приятели, молете се на Бога. Не пренебрегвайте и не презирайте молитвата, защото тя има сила. О, Господи, аз ти благодаря. Аз ти благодаря в името на Исус Христос. Сега искам да се молим. Да се молим в името на Исус, да се молим върху Матей 10.1. Матей 10.1. Да се молим. Господи, дай ни власт. Аз те моля, дай ни власт. Дай ни власт над нечистите духове. Боже, дай ни власт според Твоето Слово. В Твоето Слово се казва, че Ти си ни дал власт на цялата сила на врага. Да настъпваме на змии и на скорпиони, на цялата сила на врага. Аз те моля това да бъде реално живота ни. Дай ни власт над нечистите духове. Над всички нечисти духове ни дай власт. Ти повика 12-те си ученици и им даде власт на учениците и ги изпрати. Ти ги призова. Халелуя! Халелуя! Благодаря ти, Господи! О, благодаря ти, Господи! Учениците, ти първо ги призова, после им даде власт и после ги изпрати като апостоли. В името на Исус, Господи, аз те моля за Твоя призив върху живота ми. Молете се за призива на Бога върху живота. Молете за Твоя призив върху живота ми. Молете за Твоя призив върху живота ми. Аз те моля, дай ми власт. Молете се, Господ, да ви дава власт да се молите за хората, ето за децата ви, както тук пишете, че искате за децата да се молиме. Молете за Твоя призив в моя живот. Искам Твоя призив в моя живот да бъде. Господи, о Господи, о Господи, аз съм вярващ. Аз съм вярващ. Аз съм вярващ. Вярвам в Тебе. Аз вярвам в Тебе, Господи. Искам знаменията, които придружават повярвалите, да ме съпътстват в името на Исус. Нека всички знамения, които придружават повярвалия, да ме съпътстват. В името на Божия Син Исус Христос се моля. Както е писано, и тези знамения ще придружават повярвалите. В мое име бесове ще изгонват. Сега те моля, Господи, като вярващ, защото аз съм вярващ, вярвам в Твоето име. Тези знамения ще придружават повярвалите в моето име. Така че, Господи, аз вярвам в Твоето име. Аз вярвам в Твоето име. Свидетелствай го. Аз вярвам в Твоето име. И те моля за знаменията, които пише, които са записани в Марк 16 глава, да ме съпътстват, да ме придружават. Номер едно, в Твое име да изгонвам, в Твое име да изгонвам бесове. Дай ми власт и сила в Твое име да изгонвам бесове. Дай ми власт и сила в Твое име да изгонвам бесове. Да говоря нови езици. Да говоря нови езици. Дай ми власт и сила да говоря нови езици. Да хващам змии, Господи, да не ме е страх от змиите. Не искам да ме е страх от змиите. Не искам да ме е страх от змиите. Не искам да ме е страх от змиите. Искам да хващам змиите. Дай ми власт и сила. Дай ми да действам в това знамение. Да хващам змиите. Да хващам служителите на Сатана, Господи. Тези змии, които служат на Сатана, да мога да ги хващам с ръцете си. Не да ме хапят и да ме тровят, а да мога да хващам служителите на Сатана с моите ръце, с голи ръце. Защити ръцете ми, Господи, да мога да хващам змиите. Както Павел хващаше змиите, както Исус ги хващаше змиите, така и аз да мога да ги хващам змиите.
Ако изпия нещо смъртоносно, да не ме поврежда. Аз те моля, Господи, това знамение да бъде в живота ми. Каквото и смъртоносно нещо да изпия, да не ме поврежда. Ако хора говорят смъртоносни думи срещу мене, ако хора изговарят клетви срещу мене, или срещу думът ми, или срещу служението ми, ако хора изговарят отровни думи, ако Сатана изговаря отровни думи, никак това да не ме повреди. Ако изпия нещо, което има отрова в себе си, то никак да не ме повреди. Аз те моля, Исус Христос, това нещо да стане реалност. И сега те моля, Господи, също на болните да полагам ръцете си. На болните да полагам ръцете си. На болните да полагам ръцете си и те да се възстановяват, те да изцеляват. На болни да полагам ръце и те да оздравяват. Тези знамения в името на Исус ги искам като вярващ. Бесове да изгонвам, езици да говоря, змии да хващам, смъртоносното да не ме повреди и на болни да полагам ръце и те да оздравяват. Тия пет знамения като вярваш, искам да ме съпътстват, Господи Исусе, в името на Исус, и аз декларирам, че вярвам в името на Господа Исуса Христа. И след като си ме направил вярваш, Господи Исусе, аз те моля ти да ме направиш и твой ученик. Не просто да бъда вярваш, но да бъде твой ученик, който те следва и който се променя. Направи ме, Господи, и твой ученик да бъда. Искам да ме направиш твой ученик. Молете се, Господа, ви направи негови ученици, не просто вярващи, а ученици на Господа. Направи ме твой ученик, Господи, и ми дай също ученици да обучавам. Направи ме ученик и ми дай ученици да обучавам в името на Господа Исуса Христа, се моля. И след това те моля, Господи, като ученик да ме призовеш. Призови ме, Господи. Аз те моля, призови ме. С Твоя призив. Не с това, което аз мисля, не с това, което аз се призовавам, но призови ме с Твоя призив и призови брати и сестри, Господи, с Твоя призив. Призови ни с Твоя призив. В името на Исус аз те моля за Твоя призив за моя живот. Всеки друг призив, всяко друго намерение, всяко друго дело да падне, само Божия призив да се установи. В името на Исус Божия призив за живота ми. Божия призив за живота ми. Молете се за Божия призив за живота ви. В името на Исуса моля те за Твоя призив за моя живот. И като ме призоваваш, Господи, дай ми власт в съответствие с Матей 10.1 над нечистите духове да ги изгонвам. Дай ми власт над всички нечисти духове да ги изгонвам. Дай ми власт над всички нечисти духове да ги изгонвам. И ми дай власт да изцелявам всяка болест и всяка немощ. Ето тук, молете се за това. Дай ми власт да изгоня всяка, да изцелявам всякаква болест и всякаква немощ. Моля те за власт да изцелявам всяка болест и всяка немощ. Според Матей 10.1 думата е ексусия. Ексусия означава власт. Дай ми власт, Господи. Дай ми ексусия. Дай ми ексусия да изцелявам всякакви болести и да изгонвам всякакви нечисти духове, Господи. И след това те моля, изпрати ме с тая власт. Изпрати ме с тази власт. Изпрати ме с тази власт да ти служа в името на Исус Христос. И аз те моля ти да ми дадеш наистина, наистина да върша тези дела, които си заповядал на твоите апостоли, на твоите изпратени, да проповядвам небесното царство. Моля те, дай в устата ми словото да проповядвам небесното царство. Вложи в устата ми Твоите думи да проповядвам Твоето царство, Твоето царство, небесното царство да проповядвам. Не човешко царство, не земно царство, небесното царство. Да изцелявам болни. Моля те, дай ми власт да изцелявам болни. Дай ми власт да възкресявам мъртви. Молете се, да възкресявам мъртви. Да възкресявам мъртви. Изпрати ме да изцелявам болни. О, Господи, не само да съм ученик, но ме призови. Не само ме призови, Господи, но също ми дай власт. И не само ми дай власт, но също ме изпрати. Имайки власт и бидейки изпратен, аз те моля да ми дадеш възможност, способност да изцелявам всякакви болни, да възкресявам мъртвите,
да очиствам прокажените, да изгонвам бесовете. Моля те, дай ми да възкресявам мъртви, да изцелявам болни, да очиствам прокажени и да изгонвам бесове въз основа на Твоето Слово, което си го дал на Твоите изпратени. Аз Ти благодаря за това Слово, което Ти си дал за Твоите изпратени. Аз Ти благодаря за това, за тази власт, която Ти даваш на тези, които изпращаш. И те моля, Господи, наистина не да ходиме без сила, но да ходиме с сила и с власт. Дай ни тази власт да изцеляваме болни, да възкресяваме мъртви, да очистваме прокажени, да изгонваме бесове в името на Исус и за Твоя слава се моля. Халелуя! Благодаря Ти, благодаря Ти, благодаря Ти, благодаря Ти, благодаря Ти. Турба, баба, шикалабара Те. И не само това, Господи, но искам това слово да се изпълни. Но ще приемете сила, като дойде върху вас Святи Дух. Не само власт искам, Господи. Искам също и сила. Не само ексусия искам, Господи, искам също дунамис. Не само ексусия, искам дунамис. Моля те за дунамис, моля те за силата, моля те за чудотворната сила, дунамис, да бъде в нас, чрез Святия Дух. Както си казал, но ще приемете дунамис, като дойде върху вас Святия Дух. Но ще приемете дунамис, като дойде върху нас Святия Дух. И аз те моля, Святия Дух, да дойде върху нас. Не само власт, но и сила да имаме. Не само власт, но и присъствие да имаме върху себе си, така че да можем да вършим тия дела, които ги е вършил Петър, тия дела, които ги е вършил Павел, тези дела, които ги е вършил Петър, тия дела, които ги е вършил Павел. Аз те моля, Господи, с тая сила възкресенска да вършиме тези дела. Аз те моля за тези особено велики дела и чудеса, които Павел е вършил в Деяния на апостолите, 19 глава, 11 стих и 12 стих. Аз те моля за тези особено велики дела, особено велики чудеса, да ги вършиме и ние, Господи, такова помазание да има върху нас. Аз те моля също тази власт и сила да бъде върху нас, която беше върху Петър в Деяния на апостолите, 5 глава, 15 и 16 стих. Когато сянката на Петър изцеляваше всичките болни. Сянката на Петър дори изцеляваше всичките болни. Аз те моля за това помазание и за тази сила да бъде върху нас. Аз те моля също за това помазание и сила, което е било върху Исус, когато е ходил по земята. Марк 6 глава 56 стих, когато се докосваха до него, всички, които се докосваха до него, бяха изцелени. Всички, които се докосваха до дрехата му, бяха изцелени. Аз те моля, Господи, дрехите ни дори да имат това помазание и сила, така че всяка болест и всяка немощ да си отива. Както в Лука 5 глава 17 стих се казва, че сила от Господа беше с него, присъстваше, беше с него, за да изцелява. Сила от Господа беше с него, за да изцелява. И тая сила, която е описана, е точно дунамис, динамитната сила. Динамис или дунамис. Динамитната сила, която взривява всяко дело на Сатана. Затова се яви Божият син да взриви делата на дявола. Молим те, Господи, за тази свръхестествена сила на Святия Дух да бъде върху нас. О, движи се, Святи Души, ти си добре дошъл върху нас. Ти си добре дошъл върху нас. Моля те за ексусия, власт и за динамис или дунамис, чудотворната сила на Святия Дух да бъде върху нас в мощното име на Господа Исуса Христа. Ние ти благодарим. Слава на Тебе, Господи, аз ти благодаря за 2 Коринтияни, 12 глава, 12 стих. Искам да се молим за това. О, наистина признаците на апостолите се показаха между вас с пълно търпение или пълно постоянство е думата на гръцки също. Признаците на апостола се показаха между вас с пълно постоянство, не от тук, от там, а с постоянство, знамения, признаци, постоянни знамения, чудеса, велики дела. Боже, ние те молим за знамения, чудеса и велики дела с постоянство. Знамения, чудеса и велики дела постоянно. Знамения, чудеса и велики дела. И думата чудеса е точно тази дума дунамис. Тази чудотворна сила, благодаря ти, Господи, за знамения, чудеса и велики дела в името на Твоят свят Син Исус Христос. Моля те, Господи, за това постоянно движение в силата, мощта
на Святия Дух да стават знамения, чудеса и велики дела в името на Твоя Син Исус Христос. Всяка болест да си отива, всеки демон да си отива и смъртта да бяга в името на Исус. Господи Исусе, Ти си казал, че Ти си възкресението и живота. Ти си го казал в Йоанна 11 глава 25 стих. Ти казал, о, благодаря Ти, Господи. Йоанна 11:25. Ти каза, аз съм възкресението и живота. Аз съм възкресението и живота. Господи, Ти си възкресението и Ти си живота. И ние искаме тази сила. Ние искаме това възкресение и този живот в нас да действат. Ти си възкресението. Ти си живота. Който вярва в мене, ако и да умре, ще живее. Молим Те за този живот, вечен живот. Молим Те за този живот, изобилен живот. Молим Те за този живот, вечен живот. И изобилен живот върху нас. Крадецът идва, за да открадне, да разруши и да убие. И сега в името на Исус, Господи, аз Те моля, дай ни власт и сила над крадеца. Този, който е откраднал, да възстановяваме, Господи, това, което е откраднато. Да се възстанови това, което е откраднато с Твоята възстановителна и възкресенска сила на Святия Дух. Това, което е разрушил, да се възстанови в името на Исус, възстановителната сила на Святия Дух. И това, което е убито, да се възкреси. Дай ни живот, дай ни изобилен живот. Както си казал, аз дойдох, за да имате живот и да го имате изобилно. Моля Те, откраднатото да се върне, разрушеното да се възстанови и съгради и убитото да се възкреси. Дай ни, Господи, тази сила на живота в нас. Дай Твоя дух на живота да действа в нас. Ние вярваме в Тебе, който си живота. Ние вярваме в този Твоя дух, който е духът на живота. Искаме духът на живота да действа в нас. В мощното име на Исус Христос. И сега отиваме в Откровение на Йоан 1:18 да се молим там. Халелуя! От 17 стих. И когато го видях, паднах при нозете му като мъртъв. А той сложи десницата си върху мене и каза, не бой се. Аз съм първият. Аз съм последният. Господи, ти си първият. Ти си последният. Не бой се. Аз съм първият. Аз съм последният. Аз съм живият. Ти си живият. Ти си животът. Бях мъртъв. И ето живея до вечни векове. Господи, Ти беше мъртъв, за да понесеш нашата смърт и сега живееш до вечни векове. Дай ни, Господи, силата на живота да действа в нас и чрез нас. Ето живея до вечни векове и имам ключовете на смъртта и на ада. Ти имаш властта над смъртта и над ада. Ти имаш ключовете над смъртта и над ада. Ти имаш властта над смъртта и над ада. Дай ни, Господи, и ние да се движим във власт и сила над смъртта и над ада и да побеждаваме в мощното име на Исус Христос, както апостол Петър влезе. О, както апостол Петър влезе в Деяния 9 глава 36 до 42 стих. Влезе при Сърна, помоли се, обърна се към тялото и каза, Сърна, стани! И тя стана. Дай ни, Господи, тази власт и тази сила да носим живот там, където има смърт. И както апостол Павел възкреси момчето, което беше умряло, те имаха тази сила и аз те моля, Господи, да ни дадеш да се движим в тази сила, в мощното име на Твоят Син, Исус Христос от Назарет, се молим, Господи. Нека да се движи духът Ти. Нека да се движи. Ние наистина не разбираме много неща, Господи. Господи, ние много неща не разбираме. Но учи ни и води ни. И дай, Господи, да влеземе в Твоята река. Аз те моля да влезем в Твоята река. Ако в момента сме доглезените само, дай ни да влезем до коленете, второ ниво, до кръста, трето ниво, и да плуваме в дълбоката река, четвърто ниво. Дай ни да влеземе в четвъртото ниво на помазанието, там където е вода за река за плуване,
там, където отстрани са дърветата на живота, там, където са мрежите и се ловят много риби, да, там, където са дърветата с листата, които изцеляват. Аз те моля, Господи, ти да ни дадеш да влезем в четвъртото ниво на помазанието според Езекиил, Езекиил 47 глава. Да влеземе в реката или в реките на помазанието, защото се почва с вода, мина се през поток, става река и накрая стават реки. И аз те моля, Господи, да влезем в реките на Твоето помазание, в реките на Твоята сила. Моля се, Господи, Твоя дух, дъх, вятър върху нас. Дух, дъх, вятър, пнеума, думата, дух, дъх, вятър. Моля те, Господи, Твоя дух, Твоя дъх, Твоят вятър да бъде върху нас в името на Исус, както вятър на Педесятница, хвучене на силен вятър, хвучене на силен вятър, хвучене на силен вятър, както дъхът ти носи живот, когато ти създаде Адам и го направи от глината, от пръста и вдъхна в ноздрите му жизнено дихание и Адам стана жива душа, както Исус, преди да си тръгне от земята, вдъхна върху своите ученици и каза: приемете Святия Дух. Нека този Дух да дойде върху нас. Дъхни върху нас. Дъхни върху нас с Твоят Дух, Господи. Ние се нуждаеме. Нуждите на света са огромни. Църквата има огромни нужди. И без Тебе не можем да го направим. Ти си източника на живота. Както се казва в Еремия 1 глава. Еремия 2 глава, 13 стих. Оставиха мене изворът на живите води. И аз те моля, Господи, се върнем при Тебе изворът на живите води. Нека се молим за това. Дай ни да се върнем при Тебе изворът на живите води. Дай ни да се върнем при Тебе изворът на живите води. Ти си изворът на живота. Дай ни да се върнем при Тебе, който си изворът на живите води. Отче, Ти си изворът на живота. Господи Исусе, Ти си живота. Господи Святи Душе, Ти си духът на живота. Святи Отче, ти си изворът на живота. От Тебе трябва да пием. Господи Исусе, Ти си животът и възкресението. И Святи Душе, Ти си духът на живота, който идваш и носиш живота в нашия живот, в нашето тяло, в нашето семейство. Ела, Святи Дух, ела, Святи Дух, поканете духът на живота, поканете Святия Дух в домовете си, поканете Святия Дух в себе си, нека да владее, нека да владее, нека да владее, нека да владее. О, благодаря Ти, Господи, благодаря Ти, Господи, благодаря Ти. Нека да отидеме на Деяния на апостолите 10:38, продължаваме молитвата. Молитвата е най-голямата сила, която може да имаме. Исус от Назарет, Бог го помаза. Бог го помаза. Бог го помаза. Исус от Назарет, човешкия син, Бог го помаза. Бог помазва хора. И той като човешки син беше помазан с Святия Дух номер едно, с сила номер две. Когато дойде присъствието, идва силата. Святия Дух е присъствието. Святия Дух е личността. И след това идва силата. Святия Дух и с сила. Бог го помаза с Святия Дух и с сила. Боже, искаме Святия Дух да дойде с сила в живота ни. Нека Святия Ти Дух да дойде с сила в живота ни. Нека Святия Дух да дойде с сила в живота ни. Помаза с Святия Дух и с сила, който обикаляше да прави благодеяние и да изцелява всички угнетявани от дявола. Изцелявай всички угнетявани от дявола. Използвай ме да изцеляваш всички угнетявани от дявола. О, изцелявай всички угнетявани от дявола, от дяволос. Изцелявай всички угнетявани от дявола. Кой ги угнетява хората? Дявола. С какво ги угнетява хората? С болести. Какво прави Господ? Изцелява. От какво изцелява? От болести. Изцелявай всички угнетявани от дявола. Деяния на апостолите 10:38. Господи, изцелявай всички угнетявани от дявола. Господи, изцелявай всички угнетявани от дявола сега в момента, които искат изцеление. Изцелявай всички, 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 всички изцелявай, Господи. Както Исус изцеляваше всички угнетявани от дявола, така и днес като Ти изцелявай чрез нас всички угнетявани от дявола. О, всички угнетявани от дявола. И думата на гръцки угнетявани значи под властта на дявола, под контрола на дявола.
Огнетявани от дявола. Всичките, които са под властта на дявола. Защото това е власт над определена област на живота, над определена област на, на тялото. Изцелявай, Господи, всички огнетявани от дявола. И защо? Защото Бог беше с него. Защото Бог беше с него, затова той можеше да го направи. Господи, ние без тебе не можем да го направим. Изцелявай всички огнетявани от дявола, бидейки с нас. Бъди с мен, Господи. Моли се сега на Бога. Боже, бъди с мен. Боже, бъди с мен. Боже, бъди с мен. Отче, бъди с мен чрез Твоя дух. Отче, бъди с мен чрез Твоя дух, за да изцелявам всички огнетявани от дявола. Отче, бъди с мен чрез Твоя дух, да изцелявам всички огнетявани от дявола. Аз искам да бъдеш с мене. Най-важното е ти да си с мене. Ако ти си с мене, ще изцелявам хората. Ако ти си с мене, ще изцелявам хората. Ако не си с мене, няма да ги изцелявам. Ако си с мене, ще ги изцелявам. Искам да си с мене. Моля те, Боже, помажи ме. Ето сега, молете се. Помажи ме, Боже. Помажи ме със Святия Дух. Помажи ме със Святия Дух. Кръсти ме със Святия Дух. Изпълни ме със Святия Дух. Помажи ме със Святия Дух. И със сила ме помажи. Помажи ме със сила. Помажи ме със Святия Дух. Помажи ме със сила. Помажи ме с Твоето присъствие. Помажи ме с Твоята сила. Помажи ме с Твоето присъствие, Господи. Помажи ме с Твоята сила. Моля те, помажи ме с Твоето присъствие, искам. И те моля да ме помажи с Твоята сила, Господи. Помажи ме с Твоето всемогъщо присъствие и ме помажи с Твоята могъща сила, който живее под покривалото на Всевишния. Който живее в скришното място на Всевишния. Който живее в тайното място на Всевишния. Който живее под покривалото на Всевишния. Който живее в скришното място на Всевишния. Който живее в тайното място на Всевишния. Който живее под покрива или в домът на Всевишния. Той ще пребъдва под сянката на Всемогъщия. Той ще пребъдва под мощта, под влиянието, под защитата на Всемогъщия. Нека се молим сега върху този стих, Псалм 91.1. О, Святи Боже, Святи Отче, моля те да ни помогнеш. Помогни ми, Господи, помогни ми да живея. Да живея, не само да влизам, да живея под Твоя покрив. Да живее в Твоя дом, Господи, да живее заедно с Тебе, да ходи заедно с Тебе, както е много ходи с Тебе и живееше с Тебе. Аз те моля, Святи Боже, научи ме да вляза и да живея в Твоето скришно място, да затворя вратата на скришната ми стаичка, Господи, да затворя вратата и да бъда насаме с Тебе. И да ти излагам нещата скришно на тебе и ти да ги даваш наяве. Моля те да вляза в твоето скришно място. Моля те да вляза в твоето тайно място. Моля те да бъда под твоето покривало. Да бъда покрит с твоят облак. Нека твоят облак, облака на твоята слава да бъде върху мен и върху домът ми. Нека облака на твоята слава да бъде върху мен, върху домът ми, върху служението ми. Нека облака на славата ти да бъде. Нека огънят на Твоето присъствие да бъде навсякъде около нас. Огнен пламък, Ти си огнен пламък, Господи. Нека огънят на Твоето присъствие да бъде около нас. Нека Твоят ангел да направи стан около нас и да ни пази във всичките ни пътища в името на Исус. Дай ми да вляза и да остана в Твоето присъствие, да се заключа. Искам да вляза в Твоето присъствие, искам да вляза в Твоята стая, искам да се заключа и да ти дам ключа и да не излизам отвътре. Искам да вляза, Отче, в Твоето присъствие, искам да заключа вратата отвътре и да ти дам ключа и повече да нямам ключа за излизането оттам. Моля те да вляза в Твоето присъствие, да ходя в Твоето присъствие, о, както Ти си го казал в името на Исус, те моля, Господи, както си го казал в Псалм 27, Псалм 27, ето така се молете, брати и сестри, молете се, Псалм 27.4, едно нещо съм поискал от Господи, това ще стърся да живея завинаги в дома Господен през всичките дни на живота си, за да гледам привлекателността на Господа и да го диря в храма му. Боже, едно нещо искам от Тебе, молете се за това. Не, Марто, Марто, ти се грижиш и безпокоиш за много неща, но едно е потребно. И Мария избра добрата част, която няма се отнеме от нея. Аз те моля, Господи, да избера добрата част.
едно нещо, да седна при нозете ти, да ти се покланям пред нозете ти и да слушам гласа ти. Искам да се поклоня пред нозете ти и да слушам гласа ти. Искам да се поклоня пред теб, да се поклоня пред нозете ти и да слушам гласа ти. Едно нещо искам от тебе, Господи. Молете се за това. Едно нещо искам от тебе, Господи. Не много неща. Едно нещо искам от тебе, Господи. Да живея завинаги в твоето присъствие. Едно нещо искам от тебе, Господи, да живея завинаги в твоето присъствие от този момент. Искам да живея в твоето присъствие от този момент нататъка. Едно нещо искам от тебе, Господи, да живея в твоето присъствие от този момент нататъка. Да живея в твоето присъствие от сега и за вечността. Да живея в твоя дом. Това искам и това търся. Търсете Господа и Неговата сила. Търсете присъствието му, лицето му винаги. Господи, искам да търся Тебе. Искам да търся Твоята сила. Искам да търся Твоето лице и Твоето присъствие завинаги в мощното име на Исус Христос от Назарет. Искам да живея в Твоя дом през всичките дни на живота си. Да гледам Твоето лице, да гледам Твоята привлекателност, Господи. И да Те търся в храма Ти. Защото в зъл ден... О, пази ме от зъл ден, в зъл ден ще ме скриеш под покривалото си. В зъл ден ще ме скриеш под покрива си. В зъл ден ще ме скриеш под твоето скришно присъствие, тайно присъствие. Ти ще ме скриеш под покривалото си. Ще ме покриеш в скривалището на шатъра си. Господи, аз те моля, скрий ме под твоя покрив. Скрий ме под твоето покривало. Скрий ме в твоето присъствие, в твоят облак. Покрий ме в скривалището на твоя шатър и ме издигни на канарата, Христос. И ме издигни на канарата на твоето слово. Издигни ме на високо, Господи, така че вълка да не може да стигне до мен. Така че зъбите на вълка да не стигнат до мене. Издигни ме на високо, така че зъбите на вълка да не могат да достигнат до мене. Опази ме, Господи. Опази ме, Господи. Опази ме, Господи. Едно нещо искам от Тебе, да живея завинаги в Твоя дом, в Твоето присъствие, в Твоя дом, в Твоето присъствие, в Твоя дом, в Твоето присъствие. Нека да влезнем в присъствието. Благодаря Ти. Отдавам Ти славата. Отдавам Ти хвалата. Отдаваме Ти слава. Отдаваме Ти почет. Отдаваме Ти хвала. И очакваме от Тебе Твоето свято присъствие. Твоята свята сила. Сила, дай съкровището на Твоята сила. Дай, Господи, Твоето съкровище. Твоята сила е съкровище. Твоето присъствие е съкровище. Твоето слово е съкровище. Искаме Твоето съкровище. Твоите скъпоценни камъни. Искаме, Господи, в живота си. Тази небесна реалност, те моля. Дай ми да преживявам Твоята небесна реалност. Дай ми да вляза в Твоята небесна реалност. О, движи се, Святи Души! О, движи се, Святи Души! Духни върху нас! Духни върху платната ми! Духни върху платната ми и ме задвижи! Духни върху платната ми и ме задвижи! Не чрез моята сила, не чрез моята мощ, не чрез моите гребла, не чрез моите мускули, не чрез моето напрежение, не чрез моите усилия, а чрез Твоя дух и чрез Твоята благодат. Движи се, Святи Души! Движи се! Движи се! Движи се! Движи се! Движи се! Искам да, искам да разпъна крилете си. Да разпъна крилете си. Да отворя крилете си. И да се нося върху вятъра на Святия Дух. Както е писано у нези, които чакат Господа. Онези, които очакват Господа, ще подновят новата, своята сила. Нова сила искам, Господи. Още сила. Нека от утробата ми да потекат реки учива вода. Нека да се отприщат тия извори на живота в утробата ми. Нека да се отприщат тия извори на живота и да потече живот. Реките от жива вода, не една река дори, а реките от жива вода да потекат от утробата ми. Реките от жива вода да потекат от утробата ми. В името на Исус, в името на Исус, живот,
Нека Божият живот да бъде върху вас. Божието благословение да бъде върху вас. Всяка болест да се махне от вас. Всяка немощ да се махне от вас. В името на Исус, с властта, която имам в името на Господ Исус, заповядвам болести, немощи, нечисти духове вън от хората в името на Исус. Нека дигнем ръце и да му благодарим на Господа. Халелуя! Слава на Тебе! Капара форма барати фирме капалате. Отдаваме Ти почета. Издигаме ръце към Тебе. Говорете му на Него. Отдаваме Ти почет. Нежно му говорите. Чест и слава. Издигаме ръцете си. Сега велик си. Велик си ти. Чудеса. Дуна ми свърши. Никой. Няма ни. Нашата вяра е в Него. Нашата вяра е в Него. Няма ни. Няма никой. Сега заедно. От сърце. Отдаваме Ти почет. Отдаваме Ти почет. Чест. Славата. Издигаме ръцете си. Обичаме Те. Отдаваме Ти почет. Чест и слава. Издигаме ръце към Те. Обичаме Те. Велик, велик, велик. Велик си Ти. Чудеса и дъжда на Святия Дух слиза. Дъжда на Святия Дух слиза. Облакът пристига. Облакът пристига. Облакът. Облакът е тук. Дъждът идва. Нека да вали. Нека да вали. Нека да вали. Нека да вали върху вас. Нека да вали.